Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим един много специален продукт на пазара в момента. Най-новият модел на премиум бранда в групата Peugeot Citroën, обособен с прочутите инициали DS. DS4. Един изключително елегантен продукт в средния клас. Дължината на колата е приблизително 4 метра и 40 см. Нивата на предлагане на различните версии са изключително богати, като реално автомобила има 3 варианта, в който се предлага на пазара. Нормален, вариант перформанс и вариант крос. DS4 е продукт, чийто форми веднага се открояват на пътя, защото в тях виждаме класическите черти на моделите DS, които са действително много луксозни, много различни от всички други варианти в продукцията на Citroën и на Peugeot, с много красиви елементи, оформени във формата на диамант, както отвънка, така и вътре. Веднага правят впечатление матричните LED светлини, матричните светлини с 98 различни звена, които при това могат да работят в няколко режима, различни режима, спрямо начина, по който ние се движим, било в града, било на магистрала. Няма как да не обърнем специално внимание на вертикалните светлини, които дават една особена визия на колата и при движението и на тъмно. Задните светлини също с своето диамантено оформление веднага поставят колата по един различен начин на шосето тогава, когато човек се движи зад нея. Големите джанти, с които се предлагат моделите, те са 19 и 20 цолови. В нашия случай говорим за 20 цолови колела и много нископрофилни гуми. DS е наистина премиум бранд, което личи по начина, по който са обзаведени автомобилите, по който са изградени всички детайли в тях. Естествено, това няма как да не се отрази на цената. И поради тази причина, новия DS4 е с цени, които започват приблизително от около 60 000 лева. Варианта плъгин хибрид, който ние имахме за тест в днешния ден, е с цени, които варират между 80 и малко над 90 000 лева. Което, разбира се, има своето пряко значение, пряка връзка и с политиката, която в много голяма част от държавите е свързана с едно допълнително финансиране. За съжаление, това не се случва у нас. Никакво съмнение, че веднага с качването в колата човек усеща едно премиум обзавеждане. В крайна сметка всички уреди са позиционирани много прецизно в хоризонтални панели. Точно пред очите ми е 7-инчов панел на пространството непосредствено зад волана, а по-напред, някъде на около 4 метра пред колата, е изображението на Head-Up дисплея с разширена функционалност, 21 инча, много богата информация, много ясна и добре подредена е тази информация. В същото време в центъра на таблото е 10 инчов панел с интуитивен начин на сменяне на менютата, разбира се, който е едно от забележителните постижения в построяването на автомобила. Още по-интересно решение е поставянето на допълнителен панел на мястото на позицията, на която обикновено се намира лоста за скоростите. От този допълнителен панел с управлението много леко, много близко до усещането на човек за желаната информация, която да получи на централния панел, само с едно движение, могат да се изберат едно от 6-те предварително подбрани и поставени на тази позиция менюта, които да бъдат управлявани. Примерно температурата в салона се контролира много по-лесно
именно чрез избора първо на тази позиция и след това вече желания микроклимат би могъл да се получи в колата. Тази система е означена от компанията като DS Smart и наистина облекчава много намирането на желаната информация или управлението на част от подбраните функции, които се появяват на централния панел. Иначе като оформление на салона правят впечатление елементите, изработени от така наречения кован карбон и в тоналността на кафява пепел. Примерно целият салон, който е изключително луксозен, удобен, е в подобна тоналност. Разбира се, трябва да отбележим възможността за множество настройки на седалката, на волана, качеството на самата кожа, която се използва при изработката на салона и избора на множество вариации за масаж на седалките, за позиция, за добра светлина от стъкления покрив. Цялото обзавеждане и вън и вътре е наистина на едно доста високо, много луксозно ниво. Новите технологии в DS, те са обединени в една много специфична програма DS Iris, която е с личен асистент, с възможности за много персонални подпрограми, които да използваме в работата си с автомобила, в пътуванията и всичко останало. Прави впечатление, например, системата за нощно виждане, която е с много висока резолюция, както и забележителния круиз контрол, който може да позволи да се движите примерно зад друг автомобил от 0 до 180 км в час на точно определена дистанция и всичко останало. Колата разполага с различни сензори, с камера на челното стъкло, и всички те пък са свързани и с един много очакван компонент, когато говорим за автомобил DS. Става дума за окачването. Окачването на тази кола, разбира се, е активно, но е с различни характеристики от онези, които някога имаха автомобилите, означени с DS в групата Citroën. DS Active Scan е системата, която позволява чрез сканиране на пътните условия на самия път да се променя характеристиката на окачването и начина на движение на автомобила спрямо пътните условия и разбира се и желания начин на работа в конкретните условия в момента. Това, което за мен прави впечатление при управлението на колата е, че тя е наистина доста приятна за каране от една страна. Може би дори толкова облекчен е целият режим на управлението и с възможността и за автономно управление, че не е съвсем пряка връзката между волана и колелата. Разбира се, ако изберем малко по спортен, по-твърд начин на каране, с по-голяма консумация на енергия, нещата биха могли да се променят. Управлението на автомобила е наистина много приятно. Пространството в салона също е, бих казал, впечатляващо, защото външните размери съвсем не са големи. Мисля, че стана дума за това. Дължината на колата е 4 метра и 40 см. Но тогава, когато има това приятно усещане на допир с волана, с всички елементи, които са изградени в обзавеждането, включително бутоните за сваляне на стъклата, се получава този особен привкус на каране на един добър автомобил, който е силно подчертан, разбира се, от динамичните характеристики. Ние управляваме плагин версията на колата, която е с мощност 225 конски сили и съчетава работата на бензинов двигател с 180 конски сили мощност и електродвигател с 110 конски сили мощност. Има няколко различни режима на движение. Когато влезем в режим спорт, просто се усеща една допълнителна динамичност. Режима комфорт е, може би, най-приятен за движение в града. Естествено, режим хибрид, при който допълнително увеличаваме количеството енергия, което връщаме към батерията. И чисто електрически режим, който в крайна сметка също е важен тогава, когато става дума за движение само на ток. Движението само на ток може да е в рамките на до 50 км, а зареждането на
батерията може да стане за приблизително 3-4 часа, в зависимост от станцията, на която извършваме този толкова важен процес. Примерно дори на 7 кВт станция, малка wallbox, примерно, можем да заредим достатъчно количество, за да извършим един нормален пробег в града. Не случайно са избрани тези разстояния за минаване само на ток от 50 км, защото това реално е приблизително средния пробег, който хората изминава до и от работа в по-голямата част от европейските градове. През 2024 година от компанията майка, PSA, още по-голямата група Stellantis, обясниха, че ще бъде предложена и напълно електрическа версия. Но за пазара като нашия е особено важна информацията, че в крайна сметка колата се предлага с 3 бензинови двигателя, както и с дизелова версия, която е 130 конски сили. Бензиновите варианти са с 130, 180 и 225 конски сили. Може би недостатък, особено във варианта, който караме ние, хибридната версия, е големината на багажника 430 литра, при положение, че салона е доста удобен за пътуване на 4 човека. Това не е най-добрия възможен показател. Важно обаче, че задната седалка е с възможности да бъде разделена и това да увеличи евентуално багажния обем, тогава, когато пътуват по-малък брой пътници. За вниманието. Ще бъдем отново заедно с други модели, представени на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.